Само... Само да... И шутие. Ето. Не... Ей, панишпан такъв. Тегля майните. Разче малко. А така, яма са живи. Скумрия. Аре, ма. Аре, видя ли кой е боса на кокоса, ма? Но така се правят просто. Аре, ма, тъпачко тъпа, ще ти тегля майните. Nee, hebben we niet gewoon al gezegd. U gaat me niet gaan. Ей, ще ти майката лесбийката. Е така. Който видял. Видя ли, ма аз имам гуцак и се шуска. Много мразят водата са жаби. На ти. Не, да почти всеки мрази жабите. Кой мрази жабите? Ти, значи ти си жаба. Който мрази жабите? Знам, че не е никакъв хора. Nom, Dries, Pries, Skibidi, Sis. Ето виж. Аз тук ще събирам нещата. Аз тук ще събирам една и ще имаме новата комедия. Ето. Ето, виж, я съм такова, я съм такова. You're hungry. Не ме бе. Добре, айде ще взема от... Който убива жабата. Сега аз убих жаба, ама все пак ми трябваше eat baby. I need food, baby. И ще ти тегна майните жабо малко. И сега съм гладна. Ще убия то път един вълшото. Тук мразя вълците. Как може да си спусна хилката, бе? И нищо трябва да съм с бандажка малко. Много трябва да хвърля те на този въпрос. Ама